Здравейте, приятели и партньори на Bulgar Капитала AD! Днес ще покажем в това съвсем просто и бързо видео по какъв начин можем да използваме приложението на Евротръст, нашите партньори, в дигиталното подписване. Приложението само по себе си е доста просто. В момента виждате началния екран, на който няма да имаме чак толкова какво да правим, но на менюто Pending Documents или други думи, документи ще виждаме нашите документи, които се да бъдат разписани. А също така можем да отворим и най-вече тук ще прекараме времето с приложението Documents от долната синя лента. Както виждате, тук са документите, които в момента трябва да разписваме, а към момента аз на своя екран нямам абсолютно никакви такива. Това можем да разберем, като виждаме този огромен плюс на екрана. Ако искаме да видим вече разписаните от нас документи или отказаните такива, можем да направим това, като цъкнем в горния десен ъгъл на бутона History или други думи История. Тук ще ни се покажат всички наши разписани документи, като, както може да видите, в долния десен ъгъл до всеки един ред има състоянието на съответния документ, дали е разписан или не случая виждаме signed и зелен цвят, което означава, че този документ е бил разписан от нас. Ако случайно искаме да го видим, това можем да направим като цъкнем бутона View File. От тук ни се показва вече разписаният документ, който ние можем да си проверим във всеки един дарен момент в бъдещето и по този начин да имаме много лесен и удобен архив на подписаните от нас документи с Bulgar Capital D. Ако случайно ви се налага да промените своя PIN, може да направите това от бутона Settings, отново от долната синя лента и след това избирайки бутона Change PIN, откъдето може да промените своя PIN код. От бутона Profile може да видите малко повече информация за своя профил и дали всичко е наред с него. Ако случайно нещо тук не е потвърдено или не пише идентифицирано, това може да е сигнал, че не сте завършили регистрацията си в евротас с правилно и следователно няма да можем да ви изпращаме документи. Най-вероятно за това ще бъдете уведомени от вашия инвестиционен консултант, или от своя управляващ на имоти, ако вземате имот под найем. Това е приложението на Еврота с приятели. Надяваме се то да ви върши добра работа и това видео да ви служи като добър наръчник за това просто и лесно за употреба приложение. Благодарим ви за доверието към Българ Капитал АД и ви пожелаваме прекрасен ден. Зайди, зайди!